Ние спорим едвама с дама на тема. Човекът в новото време. А дамата, сопната, знаете, тропа, нервира се, даже проплаква. Заливаме скални потоци от ропот и град от словесна атака. Почакайте, каза. Почакайте, нека. Но тя ме прекъсва сърдито. Ах, моля, запрете! Аз мразя човека! Не струва той вашата защита. Аз четох, как някой насякал секира. Насякал сам брат си човека. Измил се, на черква отишъл подире и после му станало леко. Смутено потръпнах и стана ми тежко. Но аз понакуцвам в теория и реках полека, без злоба, човешки, да пробвам с тази история. Тя, случката, станала в село Могила. Бащата бил скътал пари. Синът ги надушил, земал ги на сила и после баща си затрил. Но в месец или пък в седмица само властта го открила и съд. Ала в съда не потупват по рамото, а го осъждат на смърт. Отвели тогава злодея злосторен? Затвори ли този субект? Но в затвора попаднал на хора и станал човек. Не зная с каква е закваса заквасен, не зная и как е замесен, но своята участ от книга поясна, останала с някаква песен. И после разправил: брей, как се обърках, и ето ти тебе бесило. Не стига ти хлеба, залитнеш от мъка и стъпиш в погрешност на гнило. И чакаш така, като скот в скотобойна. Въртиш се в очите ти ножа. Ех, лошо! Ех, лошо, светът е устроен. А може, по-иначе може. Тогава запявал той своята песен. Запявал е бавно и тихо. Пред него живота изплавал чудесен. И после заспивал усмихнат. Но в коридора тихо говорят. Сетне, секунда покой. Някой вратата полека отворил. Хора за тях часовой. Някой от групата плахо и глухо казал му: хайде, стани. Гледали хората тъпо и кухо сивите влажни стени. Онзи в леглото разбрал, че живота е свършен за него. И в миг скочил, избърсал по тъл челото и гледал с див поглед на бик. Но лека по лека човекът се сетил. Страхът е без полза, ще мре. И сякаш душата му станало светло. Да тръгнем ли, казва? Добре. Той тръгнал. След него те тръгнали също и чувствали някакъв страх. Войникът си казал: веднъж да се свърши, загазал си здравата, брат. В коридора тихо говорят. Мрак се в очите й. Слезнали после на двора,
а горе вече зората блести. Човекът погледнал зората, в която се къпала с блясък звезда, и мислил за своята тежка, човешка, жестока, безока съдба. Тя моята свърши, ще висна обесен, но белким се свършва с мен. Животът ще дойде по-хубав от песен, по-хубав от пролетен ден. Спомена за песен и нещо се сетил. В очите му пламък цъфтял. Усмихнал се топло, широко и светло. Одръпнал се, после запял. Как мислите? Може би тук се крие един истеричен комплекс? Мислете тъй както си щете, но вие грешите, приятелко, днес. Човекът спокойно, тъй дума по дума и твърдо редил песента. Онези го гледали с поглед безумен, онези го гледали страх, дори и затвора треперел позорно и мракът ударил на мек. Усмихнати чули звездите отгоре и викнали: «Браво, човек!» Нататък е ясно. Въжето изкусно през шията, после смъртта. Но там, в разкривените, сините устни, напирала пак песента. И тук започва развръзката, значи. Как мислиш, читателю ти? Тя, бедната дама, започна да плаче, започна в транс да крещи. Ужасно, ужасно, разказвате сякаш като че там сте били. Какъв ти тук ужас? Той пеел човека. Това е прекрасно, нали?